Моята сексуална зависимост всъщност започна с решението никога повече да не бъда нараняван. До около 19 годишна възраст исках нещо съвсем нормално. Да имам жена до себе си, с която да се обичаме и да бъдем заедно. След 4 неуспешни връзки, поне според тогавашните ми разбирания и доста болка, взех едно решение. Повече не искам да се въвличам емоционално. Твърде много боли и има прекалено много драми. И така се насочих към сексуални взаимоотношения без емоционално обвързване. Мислех си, че съм намерил решението. Но постепенно попаднах в друг капан. Сексуалната зависимост, която при мен включваше компулсивна мастурбация и гледане на порнография. Дълго време дори не знаех, че такъв проблем съществува. За щастие срещнах ментор, който първо ми помогна да го разпозная, а след това да започна да се справям с него. Днес разбирам, че опитвайки се да избягам от болката, всъщност бях създал друг начин да избягам от нея.